трети епизод от кариерата с нашия фанатичели, най-големия футболист на света. Най-големия провал, който някога сте срещали, но вече има няколко гола. Вече има два гола и една асистенция, което за 17 годишен играч пак е добре. Дайте да видим дали ще го пуснат в следващия матч срещу Спал. Охо, титуляре даже. На върха на атаката ли съм? Я да видя. На върха на атаката. Тоя треньор не иска да играе с система, в която да имаме играч на върха на атаката и зад него да имаме футболист. Или по крилото да ме пусне, по лявото па да влизам и да бия с десния крак и да вкарвам. Не иска да ме използва така както искам аз. Ще пуснем една камера, в която не изживяваме толкова силно нещата, но трябва да сме ефективни приятели и затова ще я пуснем. Въпреки пък, че при високите топки не ми е удобно, не мога да разбера кога ще се падне при мен, освен да гледам хиксчето. Играеме срещу Спал. Почваме с тази камера. Ето я. Dynamic White Custom. Точно с нея ще почнем и по време на матча може да смениме в сесонази, с която изживяваме нещата. Но и така ги изживяваме не малко, защото иначе изживяваме провал след провал, а това е истинска катастрофа. Наистина е катастрофа. Те обичат да си ни пускат на върха на атаката и сме отличен нападател с два гола, такива нападатели в България много. Особено за националния отбор, нападатели с по 10 мача и един гол. Е, ние сме същия Патров футболист. С два леви крака. Трябва търпение, ще търпите. Ако сте фенове, няма да ви пускам само по един мач, по 3-4 поне, защото да търпите такъв слаб футболист, да го гледате как се мъчи, най-вероятно не ви е трудно като зрители. Не ви е лесно като зрители. И се радвам, че ме подкрепят. Мъка е. Но аз ще го играя. Дай ми я! Дай да бия! Оу! Какво се случи тука? Май топката мина много близо, я да видиме! Не знам какво става. Не знам какво става с тази камера, не знам къде отива с другата, не знам къде идва. Просто нещата са много, много сложни. Но е, това е интересното. Давай, давай! Второ полувреме. Играме срещу отбор от нашата черга Спал, не знам на кое място са, не съм обърнал внимание, но са отбор, който мисля, че можем да преодолеем. Малко да задържим. Хайде сега. Дигам за... Охо! Върни му крака. Какво влизане? Пак е чисто бе, човек. Пак ли ще ми даде жълт картон? Втория жълт картон на фанатика в кариерата. Миналия път беше за Дуспа. Дуспа ли даваха там, когато беше жълти картон? Не знам какво беше. Абе, топката си ударих. Да не! Не! Не ме гони! Не ме гони! Моля ти се, не ме гони! О, добре! 1-0 за отбора на Спал. Матча за мене не върви добре. Близко бях до червения картон. Нямам кой знае какви възможности. Сменят ме. Това е положението. Този матч ще го завърши моят конкурент в атаката. Аз вече не знам на какъв пост играя. Пускаме го на забързано и чакаме да видим какво ще стане. Край на срещата. Губим от Спал с 1-0. Никой не се представи добре от нашия отбор. Оценката за матча на нашия футболист с оценка 6. Най-високите оценки в нашия отбор са 6-ти, така че окей, добре. В стартовия състав сме срещу Аталанта. Отново ли сме на върха на атаката? Не видях. Нека ме пусне по лявото крило един матч, тоя треньор бе. А пък мисля, че е и по-интересно да ги сменяме камерите. И за вас гледните точки се променят. Виждате нещата от първо лице, виждате нещата така както трябва да се видят, така както футболиста би ги видял. Готино е и в двата случая. Я мога ли да разтеглям играта? Мога, мога. Айде и Аталанта ни вкара гол. Ей, всеки ни бие, бе. Ей, Тоши ми щупи главата, бе. Пати грубяните, гледай и нашите ги усъкатиха. Е, така ще му влезна, ще му изкрива краката, дано да не ме изгони. Фанатичели!
предупреждение за Фанатичели. Фанатичели е груп играч, като не му върви играта Рита. Фанатичели иска да напуска отбора. Иска да работи в Рацата. Смениха ме, 60-та минута, то смотаняк ме смени. Нали търсиш голове, бе, Рапон? Как ще ги дойдат без мене? Имам два. А, да мани пиеца. И край на срещата, падаме от Аталанта, отново губим, но това е нашия отбор. Патрави, куци, но с Фанатичели има 5,5. Не е най-ниската оценка, но не е и кой знае какво. Матч срещу Ювентус, хора, дано да ме пуснат, много ми се играе този матч. Треньора си държи, аз да съм на върха на атаката, да видим сега дали пак съм на върха на атаката. Аз съм сигурно най-слабия нападател. Пак ме пуска на върха на атаката, но ще се боря, приятели, ще се боря срещу тия футболисти. Там е и Кристиано Роналдо, той е капитан вече явно. Време е за големия матч, в който трябва да се докажем срещу шампиона. Шампиона излиза с най-доброто, с което разполага. Фанатичели трябва да се докаже срещу Ювентус, ако иска бъдещето му да премине през Ювентус, както на времето Валери Божинов игра там. Но в серия Б, но все пак Ювентус. Тук съм сам, не знам какво да я правя, трябва да я продавам. Добре. Центриране. Слабо центриране. Извеждам го! Айде това да е асистенция! Вкарай я, моля ти се, човек! Лели! Дамиан! Браво на нашите! 1-0! Браво на нашите! Повеждаме на Ювентус! Ето това е! Тук аз изострих нещата с подаването. Не можа да вкара веднага четвърти номер. Не знам кой е от нашите. След това перфектно центриране. Аз бегам на някъде като някакъв ненормалник. Аз искам да ми я подават на крак. Не искам да играя на центриране. Но аз трябваше да съм вътре. Но браво на нашото момче, че вкара гол. 1-0 за Лече срещу Ювентус. Дали има засада? Не, няма засада. По-добре да я върна. Не мога, нямам нужната скорост. Сега мога да бия. Ще бия аз. Той ще ми откърти крака, бе, бъде. Имам много желание в този мач да се докажа. Гледам да тичам повече, да се позиционирам и в центъра да се връщам. Тук бая се върнах. Дано да помогне, ако нещо стане опасно. Чисти! Това е класата. Ювентус е класа. Марио Манджукич изравнява резултата. Срещу Киелини е тежко да спечеля битката. Искам малко да изживея нещата. Критикувате ме като сменям камерата, но е яко да играем и с двете камери, приятели. По-малко от тази, по-малко от тази. Трудно е, да. Но вижте, вижте, вие сте просто на терена. И на мен ми е много трудно. Но пък е яко да ги видя отблизко тези футболисти. Много се доближава до истината. Ще отида при Кристиано да му взема автограф. Аз съм с топката. Нищо не виждам, не знам какво се случва. Подадох я точно обаче. Хайде! Пак съм аз. Спиране, къс пас. Когато е нужно ще ги сменявам. Много е готино така. Ето го Роналдо. Сблъсък с Роналдо. Ей, взеха ми я. Пианич ми я взе. Аз гледах Роналдо. Вече съм в защита. Манджукич ни разцепва. Ей, как я свалих, бе? Ще се науча аз, ей. Подаването. Браво, бе. Дай. Ще я бия. Браво. Роналдо е там. Взехме му. Край на първото полувреме. Резултата е 1-1. И живяхте ли добре ситуациите? Все едно сме на терена. Уникално е. Не се представяме толкова лошо нашият отбор като цяло и моят футболист, така бих казал, че подава, асистира, опитва да видим второто полувреме. Тук сме все още. Ще поиграем още малко с тази камера и след това ще пуснем другата. Да изживеем още малко нещата от най-високо ниво.
Ето го Роналдо. Доближавам се до Роналдо. Направо се едно не съм наистина там. Направо настръхвам. Готино е, наистина. Айде фънати Чели, подавай. Точно така. Има ли кой да ти подаде на тебе? Не. Киелини. Тежък сблъсък с Киелини. О, спанах моя. Не исках да е моя. Бе. Връщам се в защита. До Роналдо. Седи до Роналдо, плътно. Не бе, нашите бе. Не, не ни я вкарвай, Манджуки! Защо си толкова добър, бе? Марио Манджукич отново вкарва. Приятели, пускаме камерата, с която да направим нещо по въпроса. Надявам се да изживяхте на максимум готино това преживяване. Аз го изживях. Играта е много реалистична, с хубава графика и определено се изживява, но трябва да сме по-ефективни, затова пускаме тази камера. Възможност! Ще я подам! Фани! Айде, Фани! Фани с удар! Добро спасяване на Счезни! Добро подаване, браво! Не мога да бия така, но опитвам нещо. Сменят ме в 70-та минута, но радвам се, че въобще взех участие в този матч. Невероятен матч. Не мисля, че се представихме. Лоша оценка под 6, според мен ще е престъпна. Кристиано Роналдо също излиза. И двете големи звезди излизат. Загубихме от Ювентус, но отборът показа едно добро лице. Бих казал, че и аз играх добре. Нека видим. Мисля, че оценка под 6, пак повтарям, ще е катастрофа. И няма да е. Ето статистиката от матча. Имаме 6 удара, 5 точни. Оценката ми е 6,5. Добра оценка. Имаме един играч с седмица. Двама сме с 6,5. Виждате от Ювентус, дори нямат над 6,5. Дори сме по-добри от Роналдо. Ето, той има оценка 6. Така че все по-добре се представяме. Печелиме единоборства. Подаваме добре. Доволен съм. Въпреки че за 12 мача звучи лоша статистика, 2 гола и 1 асистенция като си нападател, мисля, че играчът върши много работа на 17 години. Не може да очакваме повече от него. Играчът се представя добре. Ами това е от епизода, приятели. Ако искате следващия епизод да дойде още по-бързо, дайте лайк, абонирайте се, запишете се за FIFA-та и продължаваме напред. Изключително интересно е и напрегнато, но е много интересно. Пак повтарям, че е много интересно и ще ви го повтарям до утре. Много интересно. Чао, до нови срещи!